Как различен е светът от раменете бащини. Нашите бащи са тези, които ни подават ръка в труден момент и ни вдъхват сили да се преборим с трудностите и да продължим. За всички татковци е следващото послание на учениците от 7 клас. Татко, не помня кога за последно ти казах обичам те. Не помня кога за последно погалих с ръка косите ти с мъдрост обкичени. Не зная дали съм добра дъщеря, но помня как босичка ти че в парка усмихнато гледаше моята игра. Мечтаеше с мен, макар да бях малка, ти беше до мен и в смеха, и в плача. Помня, когато през сълзи премигвах, как нежно поглеждаше в моите очи. В твоята прегръдка отеха намирах, заспивах щастлива, без страх, без сълзи. Ти даваш ми много, не искаш нищо, мечтаеш само да стана човек. И знам, че понякога плачеш скришно за моите болки и търсиш лекар. Научи ме всички до мен да обичам. Научи ме силно да бъда дори, когато душата на болка обричам, да не показвам на никого моите сълзи. Не зная дали добра дъщеря съм, не зная дали се превърна в човек, но зная, че още дете съм в душата и искам да тичам с парка с теб. Когато ти казах, обичам те. Не помня кога за последно с ръка погалих косите ти с мъдрост обкичени. Обичам те, татко, дори когато мълча. С поздрав за всички бащи е изпълнението на Християн Христов от 7 клас. Той ще свири Рок Баланса, а с нищо друго няма значение на Металика. Thank you.